Здравейте! Знаете ли как да споделяте интересни случки от живота си по забавен и креативен начин, като превърнете ежедневните си моменти в завладяващи истории в социалните мрежи? В този видеоурок ще научите колко е лесно да редактирате и анимирате вашите снимки или видеоклипове. Ще ви напътстваме стъпка по стъпка, за да добавяте движение, креативни щрихи и да ги трансформирате в ангажиращи истории. Така ще можете по нов и вълнуващ начин да споделяте в социалните мрежи моменти от ежедневието си с вашите приятели и с семейството си. Отворете приложението Instagram, докоснете знака плюс, за да създадете история, story. Можете да превъртате нагоре и надолу, за да намерите видеоклипа или снимката, които искате да използвате. За целта на урока ще изберем снимка. Ако плъзнете наляво или надясно, можете да добавите филтри към вашата снимка. Ако докоснете тук, можете да добавите текст към вашата история. Например, че се наслаждаваме на залеза и маркираме Back to Future със знака Add. Можете да отбележите и повече хора, ако желаете. Нека добавим някои хаштагове. DS към историята с DS Еразъм. Ако искате, можете да добавите и още хаштагове. Чрез докосване или плъзгане наляво или надясно можем да изберем различни шрифтове за нашия текст. Ако докоснем цветовата палитра, можем да използваме различен цвят за текста. Ако превъртаме белия кръст нагоре, правим текста по-голям. Ако го превъртаме надолу, го правим по-малък. Когато приключим с натискането на бутона за готово, Done. С продължително натискане на текста с един пръст можем да го местим и да го поставяме където пожелаем. Ако натиснем бутона с стикера, имаме повече възможности. Можем да добавим и местоположение на нашата история. Ако сме избрали нещо по погрешка, няма проблем. С пръст натискаме леко върху него и го приплъзваме до кошчето. След това отпускаме пръста си, погрешното нещо ще бъде изтрито. Можем да добавим и някаква музика към нашата история. Можете да превъртате през предложените възможности или да потърсите своя собствена песен. Чрез плъзване можете да добавяте музика по различен начин. Аудиоклипът може да е невидим с текст или с икона. Ако докоснете трите точки, ще имате повече опции. Изберете запазване, Save, за да запазите историята на вашето устройство. Накрая можете да споделите вашата история, като докоснете бутона Вашата история, Your Story. Браво! Сега вашата история е споделена и вашите приятели и членове на семейството могат да я видят. Сега нека отворим приложението на Facebook. Натиснете знака плюс, за да създадете история. Изберете снимка или видео. Възможностите са подобни на тези в Instagram. Отново можем да отбелязваме хора, добавете някаква музика или прибавете текст с хаштагове или отбелязване с Add. Отново имаме разнообразие от шрифтове и цветове. Можем да добавим и различни стикери. Когато приключите, натиснете бутона за споделяне Share, за да направите вашата история видима за околните. Поздравления! Научихте как да трансформирате вашите снимки и видеоклипове в динамични истории. Сега е ваш ред да споделите творческите си моменти със света и да продължите да се забавлявате по нов начин, като останете във връзка с приятелите и семейството си. Радвайте се на много споделени истории в социалните мрежи.